Искаш ли чрез speed dating да си избереш с кого да отидеш на романтично преживяване от GiftTube? Искам, да. Здрасти, Здравей, Йорги съм аз. Йоана съм. Драго ми е. На мен също. Кажи ми, Йоана, на колко си години? На 25. Ти на колко си? Имам по-близка така граница с тебе. 38 вече станах от преди 2 седмици. Имаш ли деца? Не. А каква е причината да нямаш деца вече на тези години? Аз не съм от хората, които мислят, че задължително в този живот трябва да имаш деца. Здравей, аз съм Здравей. Кристиан, приятно ми Йоана е. съм аз, на мен също. С какво се занимаваш? Учителка по физическо съм и треньорка по плуване. Супер, много мразя плуването. Като малък тренирах и след известно време просто ми писна. А защо? Много такъв. Монотонен спорт. Ами да, някакси не можеш нито да слушаш музика, нищо не можеш да правиш докато тренираш. Между другото се сетих да отидем на рафтинг. Винаги съм мечтала да ходя на рафтинг, Супер, но и ако никой се не ми се е обърнем набивал. и двамата може да плуваме и аз се отдавим това. Идеално. Ако ти си съгласен, бих искала да споделя един рафтинг с теб. Айде, да. Добре. Ако дадете. Супер. Ако дадете